Заради повреда в двигателите започва да губи височина и се забива в морето с 100 км в час. Двамата пилоти успяват да излязат и след 15 секунди бомбардировачът изчезва сред вълните, за да му се наслаждават днес дайвинг туристите. Или поне на това, което е останало от него. Главния корпус, крилете и колесника. На около 130 метра от фара на Черкелова през 1992 година е потопен влекачът Рози. Този 30-метров кораб е построен в Бристъл, Великобритания през 1958 година. Пускат го на вода от името Розмор. По-късно е преименуван на Росгард и продаден на малтийска фирма. Едва в края на надводната си кариера, влекачът приема името, с което е известен днес. Той вече е станал предпочитан дом за много риби, предимно баракуди, на 34 метра дълбочина. Във водите на Малта има поне още 30-ти плавателни съда, намерили последното си пристанище в реални битки с врага и морето. Поради това, че дълбочината, на която лежат, е над 45 метра, те са достъпни само за напреднали водолази, спускащи се по системата Technical Diving. Тези атракции правят острова една от най-предпочитаните дестинации за подводно плуване и по-специално за спускане до потънали кораби. Ако подводното изследване се съчетае с опознаване на дворците и крепостите на рицарите кръстоносци и подземните лабиринти, в които са се укривали първите християни, това вече е неповторима комбинация, която напълно обяснява защо на това толкова малко парче земя насред морето всяка година идват повече от 1 200 000 туристи.